Повечето момичета бъркат мъжкото его с мъжката зрялост. Ето реалната разлика, която никой не ти казва. Женкарят има нужда постоянно да доказва, че може да има всяка. Неговата логика е детска. Колкото повече валидация събира отвън, толкова по-малко чува празнотата отвътре. Той ще инвестира часове в чатове, за да те свали, но 0 секунди, за да те опознае. За него ти си трофей в игра, която той играе със самия себе си. Стойностният мъж оперира по съвсем друг закон. Той няма какво да доказва на улицата или в телефона си. Неговото самочувствие е тихо. Когато един мъж има ясни цели и лични граници, той цени времето си твърде много, за да го разпилява в повърхностен флирт. И тук е уловката. Женкарят ще ти даде илюзията за бърза близост, драма, ревност, изкуствени върхове и спадове. Стойностният мъж ще ти даде нещо много по-скъпо – предвидимост и стабилност. Той не играе на криеница. Ако те иска, ще го разбереш по чистите му намерения и уважението към твоето време. Ако не те иска, няма да те държи като резервен вариант. Докато първият търси жена, която да го ласкае, вторият търси партньор, с когото да надгражда, женкарят те кара да се чувстваш заменяема. Стойностният мъж те кара да се чувстваш сигурна. Изборът никога не е бил между двама мъже. Изборът е дали уважаваш себе си. Аура метод.